Huawei Watch GT5 е най-новата версия смарт часовници, представена преди броени дни в Барселона. Традиционно има стандартна и Pro версия, като и двете са с дамски и мъжки вариант. Мъжките часовници в Pro версията са два модела – класически и спортен. И двата са с октагонален корпус с диаметър 46 мм от титаниева сплав от аерокосмически клас, при класическия в синьо и червено, а при спортния само с червен акцент. Короната и при двата модела е с характерен червен ринг в основата. Разлика има и при каишките. При по-луксозния класически модел тя е изцяло от титан, докато при спортния е от флуороеластомер, за да бъде устойчив при активен начин на живот. При дамските Pro модели корпусът е по-малък с диаметър 42 мм, но както виждате, вместо титан е използвана бяла нанокристална керамика, изключително ефектна, запазена марка на Huawei. Има разлика и в каишките на спортния и класическия модел. При спортния тя отново е от флуороеластомер, за да бъде устойчива при спорт, а при класическия отново е от бяла нанокристална керамика като корпуса. При стандартните модели, мъжките отново с диаметър 46 мм с 3 дизайна, а дамските с по-малък корпус 41 мм и са в 5 варианта. По отношение на функционалността за проследяване на здравните параметри, и двете версии, стандартна и Pro, ползват изцяло нова система Huawei TrueSense. Тя е с усъвършенстван сензор и подобрени алгоритми за по-точно откриване и измерване на сърдечния ритъм, кислорода в кръвта и дихателната честота. Pro моделите правят и електрокардиограма с натискане на един бутон, а след 30 секунди има и резултат, но само за справка. Това не е медицинско изследване. За проследяване на спортни занимания и фитнес има нови функции за бягане в пресечени местности, опция за качване на карти на сегменти, а за голфарите над 15 000 глобални карти на голф игрища, но без български. За сега. А за любителите на гмуркането и двата часовника могат да се ползват на дълбочина до 40 метра. Относно живота на батерията, при мъжките модели тя е до 14 дни, 9 дни при редовно ползване и до 5 дни с активиран Always On Display. При дамските максимумът е до 7 дни, 5 дни при редовна употреба и до 3 дни при активиран Always On Display. За по-детална информация посетете сайта Divna Tech.